Парата изгоре? Не. Чисто си я разсипал. Лари не беше такова. Лари беше по-друга, сега по-друга, сега година изменява. Да. А-а. Така ли пожа да прави? Цигарки има. Къде е? Баба, къде ойде? Не знам къде е, потопи се. Къде е сега? Развява се, не може да изтърпи на тоя напън и ги се разведе. Ама много, много бобеда. Ами много, много, така те водят под конвой, ти какво би? И я какво да издържа днес, като ти видим, ти си помисля после. Издръж, ти издръж. А? Ти си жива, ти издръж. Не знам, знам ли дали ще мога да издържа. И трето хидролетие, трето хидролетие да закатиш. Бабо, лети си живи и здрава. Какво ти е чудо, така ни пореме сила, нещо капки, така да вилови, ако имаш това.